И здравейте хора, аз съм вашия ютубър Джани Байкалов. Както знаете, всяко се чуете на хора този свят, това си е мой свят, не съм пак с Боби, но пак ще играем. Днес пак сме на Майнкрафт, както виждате. А пък аз чакам Бобито да влезне. Чакай малко, в твой свят ли ще играем? Ти как искаш? В моя или... Хора, дадох пауза Джан да си каже, че той ще снима, нали Джани? Да. Колко се чуете, ще хвърлям на тази костенурка яйца, защото ме мързи да ги изхвърлям. Виждате ми скинът какъв е, аз влизам. Колко вие трябва да сте ми видели скинът, защото той е много як. Чакай да смахна този инвентар, че ми мръзнал този инвентар. Продължаваме. Между другото, не знам дали сте забелязали, че са включили тук и модът синя огън и някои нови неща, нали? А ако се чуете... Ако искате да си изтеглите тази Майнкрафт, тя е безплатна. Знаете, казва се крафтинг от това приложение, където се тегли, нали? Да. Казва се крафтинг и ще разберете. Хора, и напишете долу в коментарите. Това нещо какво е? Знам какво прави, той ти прави сейф в... Къде? Гърми. Не, в Ада. Хора, извинявайте, че ми зарежда бавно, защото... Чакай. Така ми зарежда. Чакайте, давам на пауза. Аз да се направя. И здравейте хора, пак се завръщам. Ако се чуете какво стана, защото беше толкова дълга пауза, можете да видите на приятел ми видеото, казва се Юлиана. Да, защото беше на една моя приятелка и тя ми подари телефона. Да. Съжалявам, че не сте чули, че не сте видели от моя канал Крипър! Убих Крипъра преди да гъмне. Направихте на творчески. Хора, ако гледате предишните видеа, както видяхте, ей тук, както Бобито правеше нещо на масата. Днес направих каналът. Да. А вчера си изтеглих едно приложение тук в ъгълчето, ако го виждате. Не в точно ъгъла, в десния ъгъл, малко по-надолу. Добре, хора. Чакай, аз не съм гладен. Сега хора, нали да спомняте тук как имаш един крипър, който ни наблюдаваше, докато ние си ядеме. Нали по си спомняш? Да, и отвън има един. Причаква ни, Джани. Ай, да минем и задния вход. Добре, да минем и задния вход. Искам да направя нещо по-хубаво. Тук е пудът. Отваряй ме? Вратата още не се отваря. Сега да го примамим далеч от къщата, чули? Две овце! Тук някой крипърче изгърмял. Аз убих овцете. Не, крипър, няма да дойдеш. Няма да гърмиш там. Ей, къде ще гърмиш? Чакай, аз тук поправя. Какво стана? Гръмнах крипъра. Ама в къщата ли? Не, по-надалече. Окей. Не толкова надалече. Опа, аз тук поправя. Гледай сега едно нещо. Бум! Сега стреляме стрелата. И къде ще падне си? Гледайте и двете видеа и на двете ставете по един лайк и се абонирайте. What? Къде отиде стрелата? Взех я. Ако се чудите какво е това, едно нещо... Тодженто там служи съксия. Не ми покажи. Чакай. Чакай малко, някои са готови. Да пускам ли водата? Не, тази всичките са готови. Добре. Аз трябва да минавам от тук. Чакай малко, аз със себе си... Ау, бе! Кой му удари? Ти? Кой му удари? Скелет. Където? Няма Хора, щит. къде? Вие ако го виждате, кажете ми. Те скриват по дърветата за сянка. Ау! Бой, намери го! Къде? Тук във водата. Във водата. Ау! Чакай, двама сме. Той няма как да разбира кой. Може да вземеш тези семена, които са пораснали, Боби.
Не трябва. Чакай да сложа яйца, че аз имам много яйца у себе си. Аз ще сложа вълната. О, имам 6 яйца. Аз ще сложа вълната, Виж мисцето сега, от колко овца. яйца са? Колко са? Оп, 10. За какво ги събираме яйцата? За торта? Хората се чуете, що Бобито пита така. Това кокът го слагам в тука. Изчакай, аз стигам довътре и след това ще отида. Хора, гледайте сега едно нещо. Какво ще се прави, ако Хора, нямате между другото, градина? забравих да ви кажа къщата, ако се чудите защо е точно тук. Ай, скелет! Къде? Ако се чуди в къщата, ако се чудите защо къщата сме построили точно на това място, сега ще ви покажа. Само да взема едно нещо. То ще ни е нужно. Нещо пак ме стреля. Още един скелет, бе, от те къде се появяват. Трябва да сложим около цялата си къща толкова. Добре. Аз тук засявам семена. Добре, аз отивам до това място, защото имам изненада за хората. Те не знаят, защо сме построили тук къщата и отивам да ги покажа. Трябва да разрушавам цялата Ето градина. вижте, защото тук има един кошер, сладък и той ни носи медец. Само че взех бутилки да го напълним, докато гледам нямам. Чакай, има ли бутилки? Да, аз Аз имам... имам 64 зеги от моя съндък. Хора, за жалост още няма мед. Кога? Как още няма, бе? Играем толкова много и меда няма. Не знам. Питай пчелите. Между другото, сега Джани е в моята къща и играем. Добре. Коемчето ма боли. По Майнкрафта? Не, Наистина. ма боли. Чак ма тази ръчка за кое? Кожа ти ръчка, там съм сложил една ръчка. Чакай, аз тук си правих един експеримент, хора, но не можах. Вижте. Синя огъня и там горе. Аз го сложих. Изчакайте да ви го покажа. Така някак ме сгорява. Вижте го. Чакай да се подпаля малко. Виж колко ми взима. Много малко ми взима по принцип. Вижте хора, аз горя. От сина го. Няма да умра. Ако се чудите, че ще умра, няма да умра. Споко. Ти не ме умреш, ама аз тук си взимам ръкана. Вижте, кой е най-хубавото за хората? Слагате тук. Убили сте си овцете по случайно, слагате и да не ви виждам. Сам калов се и дупки. Убихте две овце по случайно, слагате тук. В Имате моя съндък имам яйце. Аз имам в моя съндък 4 кожа. Окей, взимам си стрели, защото Аз имам нямам. 2 стака минус една печка. Слагам това и слагам 3 торчове. Ти колко печки си взела, човек? Откъде да съм? Какво питаш ме? Там хора паднах и сега малко ме боли. Ама съм си добре. Ама ще да бъде много поляко, ако тук ти виждаше инвентара. Като отвориш да виждаш инвентара. Си го виждаш. Не си го виждаш. Само ти правиш така. Тук имаме тупчица за наблюдение, бе. Хора, гледайте това колко е умно. Добре. И хора, ако искате да играем заедно, идвате... Да, наистина. Не може да играем с тях. Коемчето. Голяма коема. И хора, взимате лъка и стреляте точно където ви падне. Аз къде целих? Джани, какво не се плави? Клос.
Не избирам това, хора. Не знам какво беше това. Трябва да записвам. То виж 13 и нещо стана. Мое е 10. Може да ще и на повече. Аз го качвам. Това ще ми е видеото на Майнкрафт. О, коленчето му боли. Кога? Аз казвам, това е краят на този епизод. Ти, Джани? И аз, чачи, коленчето му боли адски много.